Настрадин Ходжа е известен герой в целия арабски свят. За него се смята, че е първообраз на българския герой Хитър Петър. В нашето народно творчество Хитър Петър и Настрадин Ходжа са съперници. Настрадин е единственият, който по интелигентност не отстъпва на Хитър Петър. Той е човекът с огромната чалма, който често язди магарето си наопаки. Но защо го прави? Самият той казва: не аз седя наопаки, просто магарето върви в грешната посока. За разлика от много приказни герои, за Настрадин Ходжа се смята, че е бил реална историческа личност. Легендите разказват, че е живял през 13 век в Турция. Той е бил учен човек и дори е работил като съдия. Но вместо да раздава строги присъди с навъсено лице, той решил да учи хората чрез най-мощното средство – смеха. С течение на вековете образът му прераства границите на един град или една държава. Днес десетки народи твърдят, че Настрадин е техен, защото историите му са станали универсални. Най-гениалното в образа на Настрадин Ходжа е, че той често доброволно влиза в ролята на глупака. Той не се опитва да изглежда велик или недостижим. Напротив, той е готов да стане за смях. Стига по този начин да покаже на другите колко нелепи са техните собствени предразсъдъци, алчност или гордост. Когато отива на празненство с вехти дрехи, никой не му обръща внимание. Когато се връща облечен в скъп кожух, всички започват да го гощават. Тогава Настрадин започва да тъпче храна в ръкавите на палтото си с думите: яш, кожухчо, яш, ти заслужаваш. Уважението е за теб, не е за мен. Докато Хитър Петър е по-скоро социален герой, който отмъщава на потисниците и богаташите, шегите на Настрадин Ходжа често имат философски привкус. Той задава въпроси за живота, смъртта, истината и лъжата, използвайки най-обикновени случки от ежедневието. Той ни кара да погледнем на света от напълно различен ъгъл, точно както го прави, когато седи наопаки на магарето си. Както вече знаем, по нашите земи Настрадин Ходжа не е просто чуждестранен герой. Той е вечният приятел и съперник на Хитър Петър. В българския фолклор срещите са истински празник на ума. Когато двамата се засекат на пътя, започва велика битка на думи. И макар всеки да иска да надхитри другия, между тях винаги се усеща едно дълбоко, почти братско уважение. Те са двете страни на една и съща монета. Гласовете на здравия разум в един често безумен свят. Неговото значение е толкова голямо, че през 1996 година ЮНЕСКО обявява годината за Международната година на Настрадин Ходжа. Той е вечен, защото човешката природа не се е променила много от 13 век насам. Все още имаме нужда от някой, който да пукне балона на нашето его, да ни напомни да не се вземаме прекалено насериозно и да ни покаже, че понякога най-мъдрият човек в стаята е този, който се смее най-силно, дори и на себе си.